Така, твой ден продължава. Иван Демерджиев е тук при мен. Бивш служебен вътрешен министър, бивш служебен вицепремиер. Здравейте, господин Демерджиев. Радвам се, че сте тук и ще продължим разговора с професор Хинков. В неговия финал заговорихме за кръвните тестове за наркотици, които да се правят във всяка болница. И стъпих на ваше изказване от края на октомври миналата година, в което изказване вие казвате, кръвни тестове за наркотици ще се правят във всяка областна болница. Попитах професор Хинков, възможно ли е това? Къде е проблема, за да не се случва? С три лаборатории, поправете ме, ако греша, разполагаме в момента. Пробите се бавят, имаме проблеми с тестовете, които не винаги дават позитивен резултат. Опариха се и служители на МВР включително. Та ви питам, какво стана? Защо не се случва това? Здравейте. Това започна да се случва. Аз сега използвах възможността да уведомя и професор Хинков. Даже леко съм учуден, че не е в течение, но беше създадена една междуведомствена работна група между Министерството на вътрешните работи и Министерството на здравеопазването и бяха предприети много бързи действия, за да можем да установим в кои болници най-бързо можем да създадем допълнителни лаборатории, защото тези три, които вие споменахте, са крайно недостатъчни да обслужат нуждите от извършване на такива тестове. Какво установихте? Колко болници могат да направят? Установихме, че бързо могат да се направят 6 болници и предприехме действия по линия на фонд Пътна безопасност да снабдим тези болници с необходимата лабораторна техника. Колегите от здравеопазването пък поеха ангажимент да намерят подходящи места в тях, където тя да бъде монтирана. Така че този процес тече. Двамата министри в момента на вътрешните работи и на здравеопазването трябва да го завършат. Това, което прецени работната група, е, че ако този процес се завърши, в голяма степен проблема ще бъде решен, разбира се, ако не се увеличи значително броя на необходимите тестове. Като следваща стъпка могат да се набележат още областни болници, в които да се направи абсолютно същото нещо. Според мен проблема по-скоро е, че няма някакъв специален интерес да се правят тези тестове. Те са необходими, за да обслужат в случая една дейност на държавата. И нормално е тук държавата да се погрижи болниците, особено тези, които са държавни, да могат да се снабдят с необходимата техника и да извършват подобен род изследвания бързо, защото тестовете не са неточни. Те констатират определени вещества, но не винаги тези вещества, на които реагират, са произхождат директно от наркотични вещества. Имахме случаи на лекарства, които се приемат и те дават това позитивен така, резултат. Точно за това е необходимо кръвните тестове да се извършват бързо и, както казах, тази стъпка е направена. Промени се наредбата, която уреждаше този въпрос, допълни се с въпросните болнични заведения и се направиха стъпките да снабдят с сега, техника. За да затворим тази тема, да уточним две неща. От една страна казвате 6 болници след установяването на този 9, доклад, да се включат към тези три лаборатории. Да. Това е говорено, когато вие сте били част от изпълнителната власт. Е говорено... Тоест имаме ли сега представа какво се случва, защото очевидно професор Хинков не е наясно. Не е говорено, не го казвам предмет, с лошо, е просто на работа, има ли информация? На група. Има информация в двете министерства. Продължава задача работата. Задача на министрите е да се запознаят с тази информация чрез съответния ресорен заместник-министър и да продължат действията. Има информация, защото работна група, както казах, съвсем официално работи там, има протоколи от нейните заседания. Добре, иначе да казвам, резултати. Тези 6 болници вече правят ли тестове допълнително на тези 3 лаборатории? Ние оставихме процеса в недовършен, за да се довърши. Точно така. Просто технологично не стигна времето да го довършим. Трябваше да придобием необходимата лабораторна техника и тя да се монтира в болниците. Тоест този започнах процес все още не е довършен. Поръчки. Не е довършен, но трябва час по-скоро да се довърши от двете министерства. Имахте възможността да размените да няколко да, думи с професор Хинков преди да влезете? Да, запознах го сега с процеса, докъде е стигнал всъщност. Добре, оптимист ли сте, че ще се довърши този процес и поне още 6 болници ще се включат в взимането? Трябва да се довърши този процес. Трябва да се довърши час по-скоро, така че сега, след като вече припомних на министъра на здравеопазването какво се случва, надявам се и министъра на вътрешните работи да е в течение, за да се придвижи по-бързо този процес. Да, надявам се, че довършването на процеса няма да е само повод от вашата обща среща тук преди участието ви в твоя ден, а наистина там нещо върви. Знаете ли, аз действие. Се очудвам, че над 2 месеца, тъй като институционалната памет във всяко министерство се пази на ниво дирекции. Дирекциите знаят много добре какво е правено, докъде е стигнало и трябваше вече новите екипи да са се запознали с тези процеси и те да продължават.
тази част, която безспорно се приема за полезна, както е в този случай. Това беше едното уточнение. Второто уточнение, което е важно да направим, тъй като голям беше въпросът, бе защо в цяла България само три лаборатории имаме и започна да се говори наистина за някакви интереси, да не би да има от някъде, от някоя страна. Какво е вашето обяснение? Защо само три? Обяснението беше, че няма средства и че това са специфични изследвания, които са само за тези определени нужди, нуждите, които има държавата да установи пияни, съответно шофьори, употребили наркотични вещества. Така че, осъзнавайки това, ние намерихме необходимите средства тогава и започнахме процес по снабдяване на болниците с необходимата техника. Така че аз някакви други особени задкулисни интереси, подобни на тези при експорта на лекарства, не виждам. Завършвам тази тема с нещо, което ми направи огромно впечатление сутринта, слушайки разговор в Здравей България. Тогава колегата ми Виктор Николаев каза, добре бе, и то наистина звучи абсолютно логично. След като други западноевропейски държави са се справили, например една Германия, поправете ме ако греша, с този вид проблем, шофиране под влияние на алкохол или на наркотици, намаляване на пътните транспортни произшествия, в това число слагаме всички други провинения, които може да направи волно или неволно един шофьор. Защо не взимаме готовия пример? Се случват доста тромаво нещата и то се случи едно нещо и започваме да анализираме колко хаос предизвиква една законодателна промяна, като това с отнемането на автомобилите. Много резонен въпрос поставяте, тъй като аз и екипа ми осъзнавахме това. Ние се насочихме към испанския модел, не към немския, по причина, че темперамента на испанските шофьори според нас е по-близък до този на българските. Повече сме испански. И по-трудно можем да се сравняваме с немците. Освен това, Испания преди 10-12 години имала изключително тежък проблем по линия на пътна безопасност и от едни от последните места в Европа успява да се придвижи на едни от първите места. Имах среща с моя испански колега, договорихме да се направят срещи на професионално ниво. За съжаление, тази среща беше около месец и половина преди да отстъпим ние и да поеме новия екип в Министерството. Според мен, редно е, резонно е да се проучи този опит и в голяма степен да се прилага, защото в крайна сметка и двете държави сме членки на Европейския съюз. След като едни действия са дали трайни, сериозни резултати там, вместо да търсим и да научкваме ние тук точната формула, по-добре е да използваме нещо, което е доказало, че работи, но много ясно трябва да се разбере, че резултатите идват бавно. Те са се борили 10 години с този проблем. Ние трябва да се опитаме да намалим срока, в който тези резултати да бъдат видими, защото положението ден след ден става все по-тежко. Поглеждаме към рокадите в МВР. Тепърва ще видим развитието на този въпрос. Доколко наистина черпим опита от държави, които са се справили с пътно-транспортните произшествия, намаляването им... В момента не черпим, само да кажа. Надявам се да почерпим. Това ще бъде при всички случаи по-ефективния начин. Добре, да го кажа така. Резултатите да ги видим ако скоро. Тези действия продължат, ако тези действия продължат, ако се почерпи действително този опит, аз вярвам, че резултатите ще бъдат видими. Адекватни ли са тези промени, които виждаме сега, директно да се конфискува автомобил? Те не са стъпки в тази посока, те са стъпки в въвеждане на един законодателен хаос. Питам значи, ви тук има два проблема сериозни. Първият проблем е презумпцията за невиновност, която изключва няма да се твърди, че някой е извършил престъпление преди съда да се е произнесъл с присъда. И втория проблем е, че съда по нашето право, и не само по нашето, и по европейското право, е органа, който може да постанови такава конфискация. Така че това, което се прие, най-малкото е недомислица, създава един законодателен хаос, който не помага в борбата с тези явления, пречи, създава несигурност и в дългосрочен план ще задълбочи този проблем, няма да го разреши. Добре, рокадите в МВР поискаха от десетина областни директори да напуснат постовете си. Информацията първо дойде, между другото, от колегата Мария Николаева, колега отново, която стигна до тази информация. Става въпрос за около 10 директори, извикани в сградата на улица 6 септември. Било им предложено да освободят постовете си. На тези, които искали да останат в системата, им било предложено да бъдат преназначени на трета, четвърта степен и по-ниско в системата на МВР. Дайте ми коментар по този въпрос. Какво е това? Политическа чистка или е нещо, което е логично да направи един вътрешен министър по свое усмотрение, ако не е доволен от работата на един или друг свой служител? През цялото време, докато аз и екипа ми ръководихме министерството, съм повтарял, че трябва ясно да се разграничи политическия кабинет, това министерство, от професионалната структура. През годините дълго време страдала професионалната структура от необосновани промени, целящи да обслужат определени политически интереси, обезкървяване на системата. И това, което в момента се случва, за съжаление, не е нищо по-различно. Защо?
тук трябва да разграничим проблема на две. Да, министъра на вътрешните работи има правомощия да смени всички областни директори. Въпросът е, че когато упражнява правомощията си един държавен орган, особено министъра на вътрешните работи, той трябва ясно и мотивирано да заяви защо е взел едно или друго решение. Виждате ли такава ясна мотивировка? Аз чувам противоречива мотивировка и това е много лошо в две посоки. Първо, дава лош сигнал към обществото и второ, дава много лош сигнал вътре в системата. Аз се опитвах да внуша на тези хора, че от техните професионални качества зависи дали те ще вземат един пост или друг пост, дали ще бъдат преместени или не. И при всичките 10 месеца, в които работих в това министерство, съм се стремял по този начин да правя назначения, уволнения, премествания. Чисто журналистически е редно да кажа тук и да внеса едно припомняне, че вие също правихте такива рокади. В София конкретно само поправете да, само да. Да, само да, да, знам какъв е въпросът. За 7 от 9 директори на районни управления към СДВР, да. Там директора на столичната дирекция имаше претенции към работата на директорите на управление, началниците на управление, извинявам се. И всъщност аз дадох възможност на директора на столичната дирекция да посочи началници на тези управления и да направи екип, с който столична дирекция да може успешно да работи, поемайки отговорност за техните действия. Тоест предложенията там дойдоха директно от директора на столична дирекция в този случай, а иначе аз съм сменил общо 4 директори, 2 при встъпването си, тъй като действително резултатите бяха много лоши в техните дирекции, това бяха Пазарджик и Хасково. По-късно смених още 2, това беше след първите избори, които се проведоха, с много ясна мотивировка. Кой, защо е сменен, съобщил съм както на директора, така и на обществото, така и вътре в системата, защо сменям един или друг директор. Сега тук се чуха противоречиви тези. Една от тях е лоши незадоволителни резултати, неизпълнение на задачи, каквито отварям скоби, няма данни да са поставени конкретно от новото ръководство. А ако говорим за резултати, редно е обективно да се сравнят резултатите на дирекциите и да се каже защо тези 10, те вече не са и 10, те са много повече и за съжаление тенденцията е да стават още повече сменените директори. Защо точно тези се сменят? При положение, че някои от тях са завели дирекцията си много-много места напред. Какво е вашето обяснение тогава? Вие със сигурност имате свое обяснение. Аз казах, за мен това е нещо подобно на това, което направи господин Цветанов преди време. Той поиска оставките на всичките 28 директори областни. И изцяло се преструктурира МВР. Как да се мотивират тези хора да работят, ако те знаят, че във всеки един момент са политически зависими от едно или друго решение? Не от резултатите, от своята работа, не от някакви обективни критерии. Ние искаме те да застанат срещу престъпността, ние искаме да застанат срещу хора с солидни възможности за влияние. И в един момент им даваме сигнал, че те още утре могат да бъдат сменени без... нито един сериозен. Казвате, сега това, което се случва с смяната на директорите, не може да го сравняваме с това, което вие сте направили като рокади, защото вашето било мотивирано с оглед работата, извършената като резултат работа. Първо и второ, това са началници на, това са началници на подразделения в столична дирекция. Тук говорим за дирекции областни и то повече от половината областни дирекции в страната и този процес продължава. И аз апелирам да бъде следен, защото той вероятно, когато завърши, почти всички областни директори ще бъдат сменени, а процеса вероятно ще завърши преди местните избори. Това ли е... намеквате ли нещо за предстоящите местни избори, като смяна във връзка с смяната на тези директори? Не, аз нямам навика да намеквам. Аз вече казах преди време, не обичам да намеквам, казах преди време, че тези смени, след като няма други мотиви, аз с друго не мога да ги свържа. И освен това, зад много голяма част от тях прозират кадри на ГЕРБ много ясно, много видим. Кадри на ГЕРБ, казвате. Точно така, да. Не е лошо, когато се сменя един човек, вътрешния министър, упражнявайки правомощието си, малко повече да разкрие за професионалната кариера на сменения и на този, който идва на негово място. Сега, тук да кажа, и понеже говорим в едната посока, вътрешният министър не запази мълчание, напротив, той направи свое изявление. Заяви, че не е правил чистка, подбирал екипа, с който ще работи. Сега ви давам един цитат. Категорично не се сменят по политически причини, там където ще има смени. Поставям хора, на които имам доверие и смятам, че ще се справят по-добре от към момента действащите ръководители. Това е избор на екипа, с който ще работя, казва Калин Стоянов. Екипа, с който работи министъра, е политическия му кабинет и според мен подобни мащабни, изключително мащабни смени, които засягат цялата професионална структура практически на МВР, са лош знак към системата и не може всеки министър, вие виждате колко често се сменят министрите на вътрешните работи,
да обезглавява всички областни дирекции, да назначава нови директори и по този начин представете си тази система в какъв стрес живее. Нека, според мен, да се подхожда обективно към професионалната структура. Това казва обаче, това е много интересно, защото това казва и самия Калин Стоянов, че са направени анализи на почти всички областни дирекции. Не съм взимал целенасочени решения, всичко в работата е проверено, поставих приоритети, които не са на... които са на Министерството и критерии, които ние следва да изпълним. Считам, че тези хора, които ще поемат постовете, сега ще изпълнят критериите. Първо, всяка една областна дирекция имаше отчет за дейността си през изминалата година. Аз съм ходил на всички тези отчети на място, запознал съм се. Не чух министъра да прави съпоставка на резултатите по тези отчети. Ако има предвид някакви други анализи, пък нормално беше те да стигнат до знанието на обществеността, защото те не са стигнали. Други, освен тези, с които завършиха работата си дирекциите. И съвсем нормално е, когато говорим за резултати, да има и сравнение на тези резултати, защото не може да уволняваш директори, чието дирекции стоят високо в класирането по резултати, без да се мотивираш защо. Смятам, че не е редно. Пак казвам, юридически е възможно и допустимо, но не е редно и е лош знак към обществото и към системата. Може би ще ви изненадам със следващия ми въпрос, който звучи много общо, и то е да са спокойни ли всички наши зрители и всички ние като граждани за нашата сигурност, гледайки към сигналите, случаите на домашно насилие, гледайки проблемите в правосъдната система, как една телесна повреда влиза в дискусия, лека ли е, средна ли е при... При това, че виждаме за какви травми и физически, и психически се касае с снимки, макетни нощите и така нататък, бремени, жени, отвлечени, бити. Това са само онези случаи, за които ние знаем медиите. Има вероятно и много такива, които не знаем. Припомнихме си случай с Евгения в онзи куфър, хвърлена в около Перник. А същевременно... Вчера четох, отивам към другата тема за мигрантския поток, че се изгражда и паметник в памет на двамата служители на МВР, които бяха пометени от автобус пълен с мигранти в Бургас. Вие тогава бяхте служебен вътрешен министър. Да, и се чудя да бъдем ли сигурни като граждани? Преди да. Инцидента буквално две или три. Сигурни да бъдем ли сме сигурни към днешна дата? Ние не можем, за съжаление, да бъдем сигурни, но можем да бъдем сигурни, когато се направят правилните стъпки. Правилните стъпки са, след като проблемите са ясни. Вие самата сега ги посочихте и по част от тези проблеми ние сме работили целенасочено. Примерно проблема с домашното насилие. Там много точно трябва да бъде разписан координационен механизъм, независимо дали е формален или не, за взаимодействие. За взаимодействие пълен няма. Познавам много добре процеса. Съвет трябва да се създаде сега и точно за координация между институциите. Въпросът не е да се създаде орган, а да се създаде ясен алгоритъм на взаимодействие, за да е ясно по какъв начин от постъпване на данни за опасност. На сигнала, да. На сигнал или на данни, или на настанена пострадала или пострадала в болнично заведение. Още оттам да се задейства един механизъм, който да следи този процес и да предотвратява по-тежки последици. Сега фокуса на внимание към МВР, но МВР е само брънка в тази верига. Тук са Министерството на труда и социалната политика, Министерството на здравеопазването, Министерството на образованието също трябва да се припознае там някъде в процеса. И всъщност всички заедно, плюс местната власт, трябва да създадем надежден координационен механизъм, пак казвам, не толкова като орган нов, колкото като добро взаимодействие, за да може всички тези случаи на време да бъдат хващани и държавата чрез различните си органи да действа, а не да се фокусираме върху тях. Тоест да имаме и превенция, когато, да, и в последващи действия при такива ситуации. Когато се намеси МВР, този проблем вече е ескалирал и е стигнал до тежки последици. Същото и с мигрантската криза, там пък действията са предприяти. Само преди да влезем до мигрантската криза, понеже заговорихме вече за тези промени, имах гости, които са и юристи, запознати с тези законодателни промени, се заговори именно за това, освен за този координационен съвет, за който ви споменах, може и да не го наричам правилно аз, но съвет. Същевременно в този съвет да има представители на почти всички така институции, министерства, които се ангажират със сигурността ни. А отделно тази координация също заляга там. Но вие ми казвате пък, че това нещо го няма. Тази координация, трябва да има във всяко населено място. Тя не може да бъде само в един съвет на централно ниво. Тоест такъв по места. Тип, да, такъв тип. И това може да се създаде сравнително лесно. И трябва да се създаде. Стъпки бяха направени. Аз лично съм предприемал такива стъпки. Трябва да се продължат тези стъпки да се завършат.
ясно да се разпише как си взаимодействат органите по места, защото ситуацията се случва по места, както виждате цяла България. Днес сме на финала на нашия разговор. Нещо искате ли да кажете за въпросното понятие, което залегна интимна връзка? Много се така критикува тази промяна. От кога настъпва интимната връзка? Пък шеги и вицове във Фейсбук за това как подписваме да някакви няма неща да установим интимна връзка и така нататък. Това, 60 дни. Това, което искам да кажа е, че нещо много хубаво направи служебният министър Крум Зарков. Възстанови съвета за криминологични изследвания. Това е един съвет към министъра на правосъдието. В случая, който изследва отношенията, изследва необходимостта да се криминализират определени деяния или как да се подходи към засилването на тенденцията по извършване на определен род престъпления, защото не винаги увеличението на наказанието е панацеята, която решава тези въпроси. Вместо да се използва този съвет, вместо да се използва капацитета на съвета по законодателство към министъра на правосъдието, отново това е дирекция в Министерството на правосъдието, се правят поправки на коляно. Това, към което апелирам, за да няма подобен род хумор, защото в тази ситуация хумора е неуместен, но за съжаление... То е хумор, обаче и резонен въпрос. Хумор. Ако се случи, не дай си Боже, една жена или един мъж да бъде пребит, няма значение от какъв пол си, въпреки че и това БСП го спориха и казаха задължително интимна връзка между мъж и жена. Но ако се случи една жена да бъде пребита на 59-я ден от взаимоотношенията си с един мъж, на 60-я ден стартираме с броенето вече на интимната връзка. Това са въпроси, които се задават. Да? В това, да, те се задават, защото е сбъркана технологията по приемане на законодателните изменения. Ако това нещо беше минало при широка работна група, както е редно в Министерството на правосъдието, с участие на магистрати, с участие на юристи, с участие на хора, ангажирани с тези процеси, нямаше сега да си задаваме тези нелепи въпроси. Не може така да се прави законодателство и аз съм изключително притеснен от заявените амбиции да се променя Конституцията. Ако както се промени НЕКА, ако както се промениха тези текстове, се променя и Конституцията, не съм оптимист изобщо за резултата. Освен това, ако говорим за съдебна реформа, голямата си част на необходимите действия са разписани в плана за възстановяване и устойчивост и законопроектите са изготвени, съгласувани с всички необходими институции, в това число европейски. Вместо да се приемат тези законопроекти, които са готови, много бързо и много лесно ще дадат отражение върху целия обществен живот, се чака да се промени евентуално Конституцията. Пак казвам, аз съм искрено притеснен, ако така се променя Конституцията, както се променя наказателния кодекс и законите, които коментирахме тук, това няма да бъде стъпка в правилната посока. Последен въпрос, времето ни приключи, за съжаление. Мигрантския поток, случая с загиналите служители на МВР по времето, в което изпълняват служебните си задължения, споменах за паметника, възпоменателния паметник на две от момчетата, които загинаха пометени от автобуса с мигранти в Бургас. Вие тогава казахте, че има или поне няма как да няма, така го казахте, служители замесени в трафика да. На мигранти. Това е равносметката, защото те мигрантите продължават да минават границата. Какво направихте? Какво е равносметката? Първо там се направи проверка и двамата служители, които в аванс знаеха в хода на проверката, че ще се констатират техни сериозни нарушения, доверие до този инцидент, напуснаха системата. Това е най-тежкото наказание, което министъра може да наложи уволнение. Те се самоуволниха така, ако мога да кажа. Това е едното, което се направи. Второто, което направихме, констатирахме в този случай, че няма изградена връзка между гранична полиция, като имам предвид връзка, надежна връзка и комуникация между дежурните в гранична полиция и дежурните в областните дирекции. Създадохме такава връзка, обучихме хората как да действат в такава ситуация. Съжалявам, че това трябваше да го правим 2022-2023 година, нещо, което според мен отдавна е трябвало да бъде направено. Следващото нещо, което направихме, фокусирахме вниманието на Европа, че тази граница, мигрантския натиск по нея се засилва всяка година и благодарение включително и на участията на президента в европейските съвети, благодарение на фокуса на внимание, който беше привлечен, получихме допълнително финансиране за защита на границата, което обаче, това е нещо много важно и се връщам на първата тема, трябва да бъде вложено час по-скоро в техническо обезпечаване. А намериха ли се хората, които са били замесени в тези схеми, заемали постове? Десетки гранични полицаи бяха установени, бяха задържани, бяха наказани.
включително и с наказателни производства бяха образувани. Сега за мен е тревожно, че някои от директори на РДГП-та, които аз махнах от постовете им, защото имаше данни във вътрешна сигурност, че са замесени в контрабанда. Какво, върнати са замесени в... Да, някои са върнати обратно. Благодаря. И това ме тревожи изключително много. Това също е лош знак към системата. Благодаря ви. Ще ви очаквам отново в студиото ни, защото има още много въпроси и подозирам, че при следващата ни среща Живот и здраве ще има развитие по много от темите, които коментирахме заедно с вас. Иван Демерджиев, нажив в студиото на Твоя ден. Продължаваме след малко, уважаеми зрители.